Здравейте, хора! Ще помоля някои хора да ме изслушат, защото това, което става в момента, гледам едно предаване и толкова много ме уби това предаване, че ако имаше такъв наркотик, оксикодон в България, ще да е много лошо. Това не е хубаво, защото наркотиците не са най-хубавите неща. Това ще ви кажа, че наистина ме побиват тръпки от това нещо, което го гледам в момента. Направо не знам какво да кажа. Много съм впечатлен и ме е страх от всичко, от наркотиците, от всякакви тем подобни неща. Но моля ви се, бъдете истински и не използвайте наркотици, защото наркотиците влияят много лошо и проявяват пристрастяване към наркотиците. Само това ще ви кажа, че това е истината. Няма как да спрете, но трябва да го спрете, защото наркотиците са най-гадното нещо. Благодаря, че ме изслушахте. Дано това клипче, което съм направил, да ви хареса и да си кажете мнението за наркотиците, защото наркотиците не могат да поддържат човека, защото човек като се пристрасти към един наркотик става по-лошо. Така че внимавайте какво правите в този живот. Тежък е и ви пожелавам да не го правите повече. Дано Господ да е към нас. Амин.